как се прави арка от балон. Една тръба, втора тръба и там трета тръба, които се свързват помежду си. Средното трябва да е гъвка. След което всички балони се станат на спирала, ето така по 4, 2 кафеви, 2 бели в случая, се правят и се подвързват един до друг, връзвайки се за основата. И обикновено от 200 балона трябва да се направи една хубава арка, като след това се поставяме на тези стойки. Стойките могат да бъдат и различни. Примерно ние сме във Варна и нашите стойки са по-тежки, защото времето при нас е по-ветровито и трябва да могат да издържат повече. Докато в други градове, примерно колеги в София, имат много леки ефирни стойки, но на тях им вършат работа. Такива, защото няма толкова много вятър. У нас не става. Правим марката тук. После я занасяме директно пъхната в колата на колата. И така просто няма нужда да отдаваме пространство да дигам нещо на хората, които са получили балони. Разбира се, всички тия балони се натурват с специални компресори за балони, които това е начинът да направите балонена арка. А пък аз съм жито от партиджак. И главата не направите такава грешка, защото веднага след това цялата арка става грешка. Трябва да следите много добре цвят след цвят. Това е следва. До скоро! Конструкцията за арката, преди да бъде облечена в балони, изглежда ето така. Това е марката в колата, укрепена, сгъната и отива при новите си собственици за откриване на пекарна. Марка, сгъваме я, вкарваме в колата, която позволява да бъде вкарана марка. Ако имате ми пропусно, ще подаме. И за навътре. Готово, но има и размери арки, които не могат да бъдат вкарани така в плата. Това е малък размер за една врата. По-големите проблъгълни и овални арки за по-големите входове ги правим на място. Тази позволява да бъде замесена. Готово и най-вече ще сме в момента неделя и няма движение по пътищата. Което още повече обяснява. Неделя позволява да бъдат занесени балоните по този начин.